Днешното видео ще ви покажа как да направите Double Edit. И както виждате, днес ще ви учи как се прави Double Edit. Значи, първо почнете да едитвате само под и после пирамида. И след време, като свикнете да едитвате някъде, примерно да кажем, правите по 30 минути. И после почнете по този начин да едитвате, да правите Double Edit. Важно е да не бързате също. Ето по този начин. Ето по този начин мога да правите Double Edit. Също мога да ви съветвал най-добре да правите по този начин Edit. Защото има още един друг начин Double Edit, който е ето този. Не че не е правилен, но просто нямате видимост и затова. Но ви съветвам също ето и едитвате, правите Double Edit и после една рампа пропускате да направите така. Ето по този начин. И аз в принцип надявам се да съм ви бил полезен. Благодаря, че гледахте това видео, ще се видим в следващия клип, а до тогава от мене чао!